Министрите приеха от септември справки от страна на администрацията по служебен път за 12 типа удостоверения да могат да се предоставят и без да са на хартиен носител. Така на практика 12-те удостоверения са електронно достъпни в 8 регистъра – Търговски, Имотен регистър, Булстат, Регистър на задълженията към митническата администрация, Регистър на актовете за граждански брак, Регистър на задължените лица, Регистър на пенсионерите и Регистър на признатите дипломи за висше образование. В много стегнати срокове до началото на месец август ние ще анализираме тази информация и още от месец септември най-късно ще излезем с необходимите законодателни промени, за да спрем необходимостта да се иска от гражданина да носи справка на хартия. Амбицията на правителството е все повече администрации да не изискват гражданите да отделят от времето си, за да получават документи. Ако са ви необходими справки от 3 администрации, нашата цел е тази справка да се извършва по служебен, електронен път, а не да караме гражданина да посети първата, втората и третата администрация, да събере документи и да ги занесе в четвъртата. Това е фундамента на административната реформа. Това ще доведе до облекчаване на процедурите, до евтиняване, до по-лесен достъп, до по-голяма скорост и така нататък. Когато този процес завърши, ще имаме де-факто безхартиено общуване между гражданина и администрацията. Но началото беше положено днес. До края на годината ще бъде премахнато изискването за предоставяне на годишните финансови отчети от страна на фирмите в три институции.